Здравейте на всички! Днес ще си поговорим за принципа каквото на небето, това и на земята. Ще си поговорим за звезди и планети и за тяхното отражение върху живите твари на земята. Под формата на съответните енергии. Хвърлила съм едно око на Библията, даже мисля, че там го пише това нещо, че Бог направил небето, направил земята и сложил звездите и планетите като знаци. Ще си поговорим за тези звездни знаци. Астропсихология. Астро означава звезда. Психо означава душа. Логос означава наука. Много хора бъркат принципно астрологията с врачуване, с гадаене. Не, това е наука. Това е много древна наука, прамайка на доста науки. В съвременния вариант клона от астрология, който е базов и с който аз най-работя, това е рожденна астрология. Базова астрология, рожденна астрология. Защото астрологията, като толкова древна и всеобхватна наука, има много клонови. Като, например, в медицината общо практикуваш лекар и вече съответните специалисти по нещо си. Рождената астрология, базова астрология. И тук се разчитат определените, мисля, че Юнг слага тая дума, архетипи. Има за всички хора 12 базови архетипа. Като всеки архетип означава нещо. Е някаква част от човешката психика. От индивидуалното смесване вече става индивида. Индивидуалният човек с неговата базова програма, с неговите вградени в психиката модели. Часът на раждане е едно, че се върти един часовник и в момента на раждане циферблата спира на определен час, минута и секунда. И това се запечатва в психиката на конкретния човек. Иначе астрологията има доста клонове. Например, синастрия, партньорска астрология, предсказателна астрология, прогностика. Лично на мен предсказателната астрология ми е малко мътна и кърва, там се използва много математика. Но въпреки всичко, рождената астрология, като знаеш много добре какво представлява човека, каква е матрицата му, пак можеш да предвидиш в конкретна ситуация как ще реагира този човек. По същия начин, ако имате дългогодишен приятел, който сте опознали много добре, не ви трябва някаква астрология или психология, вие можете да предвидите с голяма точност в дадена ситуация този човек как ще реагира. Той ви е станал вече на база на дългогодишно опознаване предсказуем. Психологията и още повече астрологията, този процес го съкращават времето за този процес. Мисля, че казах синастрия, предсказателна астрология. Предсказателната астрология оставям на водолеите, те отговарят за бъдещето. Тоест, също мога да направя на база рожден, защото базата е рождения хороскоп. На база на
хороскоп се строи синастрия. Астромедицина също. Има и клон на астрологията астромедицина. Но базата е рождения хороскоп. Затова тук съм сложила поговорката: който познава другите я знаеш, който познава себе си е мъдър. Това е китайска поговорка. Пък китайците ще завладеят света не защото са комунистическа държава, защото са държава с хилядолетна мъдрост. Те просто правилно си позиционират енергийното поле. Астрологията ме научи на толерантна нетолерантност. Какво ще рече това? Като си дава сметка, имаш на представа колко дълбоко в психиката на даден човек са закодирани и са сложени определени модели на поведение, определени конфигурации, да го променяш е загуба на време. Защото повече това го правят жените. Фащат си някой лузър и отделят години от живота си от лузъра да направят човек. Дори да стане това, ще е със страшно много труд и най-често не се получава въобще. Затова и клона на астрология синастрия разглежда вече хороскопите на единия човек, натална карта, рождена карта, на другия човек и как вече, влизайки в взаимодействие, се смесват на единия и на другия. Всеки си влиза във връзка с мисленето, дори с травмите и с всичко, което е вложено в него. Доста преди да се запознаят хората, дори в невидимия свят се изгражда една енергийна същност. Малко приключих на синастрия, но до сега не съм казала нищо по тази тема. По спомени. Тоест в невидимия свят се изгражда една енергийна същност, която се нарича егрегор на двойката. Тя дори ги подготвя за среща. Когато вече се осъществи среща, те започват да взаимодействат помежду си. Но между тях е този егрегор. Ако те хранят егрегора с любов и с положително, връзката процъфтява. Ако нещата започнат да стават отрицателни заради тази несъвместимост между хората, 99% от разделите разводите са заради несходство в характерите, каквото и да означава това. Тоест те, когато се нападат, лека по лека започват да го унищожават този егрегор, вместо да го хранят. Съответно това рефлектира и върху тая връзка и любовта, която е била някога, се изражда в омраза. Те се опитват да съхранят връзката, но между тях вече стои мъртвият егрегор. Между тях стои един труп. Кауза пердукта. Или нещо подобно. Това ми хрумна, не знам дали така. Кауза загубена. Да го кажа по този начин. Основните архетипи са 12, като това са психологически модели и психологически характеристики. Освен това имаме и планети. Планетите от Слънчевата система. Имаме и 2 светила, които в астрологията отново се броят за планети. Отново астрологията ползва и геоцентричната система, че Земята е център на Вселената, защото ние живеем на Земята. За нас е център. Няма да ви изброявам планетите. Кръстени са на богове от римския пантеон, които се препокриват с боговете от гръцкия пантеон.
Общо дето едно и също, само с сменени имената. Като всяка планета си има своите качества, специфики, своето отражение върху характера на човека. Има едно разделение, искам да наблегна на това разделение, че планетите първо са разделени на лични, социални и висши, след това са разделени на добротворни, положителни и злотворни, отрицателни, малефици. Наричат ги малефици, тези, които са добротворни и злотворни. Това нещо го говоря от гледна точка, когато планетите се използват в ритуали и в магията. За добротворните понякога е достатъчно да благодарим, цветя да им сложим, някакъв дребен жест да направим. Много често е достатъчно от сърце да благодарим. Добротворни се смятат Венера малкото добро и Юпитер голямото добро. Слънцето, което също се смята за добро, но разделението е относително и аз мога да ви кажа, да ви дам пример. Венера отговаря за пари и любов. Ако нямате нито пари, нито любов, нещо сте ядосали, трябва да се подмажете. Наготово надава. Юпитер отговаря за голямото добро, за разширението. Ама някой път как се случва това разширение? При Юпитер, първо на асцендента, с лоши аспекти, това разширение може да направи човека много дебел. Като четирикрилен гардероб. Ето Юпитер отново дава изобилие на телесна маса. И тогава малко трябва да кажеш, Юпитер, не бъди толкова щедър малко. Не дей дава чак такова изобилие. Аз вече краката не ме държат от него. Слънцето се смята за най-голямото добро, спрямо малкото и голямото добро, но Слънцето дава живот, дава и смърт. Тоест нещата са относителни, според зависи вече конкретните ваши комбинации. Пак затова ви казах, Юпитер може да даде изобилие, да направи 500 кг, да те пишат в Гинес за най-дебелия човек на света, световна слава, най-дебелия слон на света. Ама тия килца си ги носиш ти и нещо не ти е много окей. Другите планети, злотворните и малефици. На Марс му казват малкото зло, а на Сатурн голямото зло. А тук нещата също може да са положителни. Да превърне злото в добро. Вижте, планети в земен пласт са си абсолютни малефици. Те носят порази в глобален план. Масови психози, масови неврози, мании на много хора мании. Като пример ви дам истерията по пандемията за тоалетна хартия. Абсолютно необоснована. Кой се го пита за кой купува тази тоалетна хартия, той не знае. Гледа, че другите грабят тоалетна хартия и той граби човека. И някой имат вече да завещават тоалетна хартия и на внуците си. Но никой не може да даде рационално обяснение защо говориш това нещо. Ето това са поразиите на вижте вече планети. И тук, за да имаме тяхната подкрепа, е редно да даваме по-големи откупи. Където се вика, тотално да им се подмажем, да ги умилостивим, те не са приятели на човечеството. Те те гледат с недобро око. И малко трябва да направиш така по-щедро, да им даваш тук нещата с едно благодаря няма да минат. Не са умряли за вашето благодаря, нито за моето. Тук трябва да правиш най-различни жертви и най-различни откупи.
за да се откупиш, да ги умилостивиш. Ако те чака някакво нещастие, поне да го смекчиш. Защото ако трябва да се случи някакво нещастие, то ще ти се случи, но ти поне да го тушираш, да го смекчиш, да не е толкова в пълна катастрофална сила. Тоест тук вече казах, все едно благодаря, ще ти го кажа това, твоето благодаря, не благодаря, не ми трябва. И ще си получиш там каквото са ти нагласили. Неприятно, но факт. Когато се комбинира астрологията с магията. Астрологията дава диагнозата, магията дава лечението и помощта. И по този начин се получава идеалната комбинация. Разбира се, в магията също има закони. Закони на кармата и е редно да спазваме тези закони. За да работи за нас. По магия и магическа работа аз се обучавам в екзотерична школа Валкирия с лектор Ведара Мурана Одина, където наистина жената вече в магическата част има много солидни познания и желанието да ги предаде на останалите. Днес тя има специален ден и бих искала да я поздравим, да я подкрепим, да и пожелаем да наскочи в себе си, да й пожелаем, когато се надбягва с сянката си, винаги да е една крачка поне напред. Защото ви казвам, тук вече има много солидни познания по магия. Където си помагаме по този начин, но всъщност, който е нов на канала, му препоръчвам да изгледа увода. Значи, помагаме си, помогни си сам, за да ти помогне и Господ. Чак на готово, помощ не идва, помощ не става. Няма сила, добра или зла, която да помогне на човек, който не вярва. Абсурд! Няма да помогне на неверници. Така иначе, хората, които правим ритуали, сме един вид посредници. Между вас, силите и вашите желания. Крайната инстанция е Висшия съд. Ритуалите помагат за любимото ми. Да се случат нещата по-бързо, да се задействат процесите по-бързо. Да получим благоволение при определени наши действия и опрощения. Но даром, без да си помръднеш и пръста, не става тази работа. Тоест, всеки трябва да си свърши неговата част от, ако е сделка, да кажем, от договора, за да се случат положително нещата. Когато обсъждаме малефици и силите, които изначално не са благоразположени към хората, се дават сериозни откупи. Разбира се, нещата са по желание. Всеки си решава дали иска да си подобри живота, абсолютно негова си работа, дали иска да си оправи здравето или да си влачи болести, негова си работа. Уважаваме и свободната воля на хората. Поне аз уважавам свободната воля на човека, дали иска да си помогне или не ще да си помогне. Защото имаш хора, които се свързаха с мене, да им направя хороскоп, да им гледам или нещо друго
И ми се държаха така, се едно, че те ми правят услуга на мене, идвайки тук да ми губят времето. И едва ли нещо аз трябва да им платя, че са дошли да ми губят времето. По такъв начин. Сбъркали са адреса. Понякога на адрес 4000, като се ядоса ми тегли майните. И така, такива ми ти работи. Планетите Меркурий и Уран се водят неутрални, което означава, че не са нито добри в тази категория, нито зли. Могат да бъдат и едното и другото, според зависи. Меркурий са думите, с думи можеш да похвалиш, можеш да благословиш, имам такова видео. С думи можеш да обидиш, да убиеш, унижиш или прокълнеш. Това е според зависи. Ситуацията и обстановката. И така. Ще се радвам, ако се ориентирахте за какво иде реч. Това ми беше целта, да направя клипа. Самите ритуали, за да имат ефект, това съм го казвала и преди, се гледат минимум 40 дена. Ритуали. В момента това, което пускаме като обяснения. Това нещо може да го изслушате и веднъж. Можете още да не го слушате, като не ви е интересно, ще го изключите. Говоря, ако искате да си помогнете с ритуалите. Но при много негатив и много провинения 40 дена е минимално. Понякога нещата може да отнемат година и повече от година и по-дълго време, като ще се наложи някои неща да се освободите от някои работи, да направите една корекция на себе си, да се подобрите. Ако има положителен ефект от ритуала, понякога при много негатив, първоначалното действие на ритуалите е оздравителна криза, което ще рече, че ако състоянието ти е лошо, първоначално от гледането на ритуала ти става 10 пъти по-лошо. Става ти 10 пъти по-лошо, това е реакция на негатива, който не иска да се тръгва. Той се съпротивлява, някои пъти вие се съпротивлявате на промените. Особено ако сте в графата фиксирани неподвижни знаци. Те като сванат старото, са зъби и ногти стискат старото. Също елемента земя. Някой път земята, за да стане промяната, нещо трябва да е прасен, да я начупи на парчета. Тя не е гъвкава. Както в планина се проправя тунел. Какво правиш? Ходиш с динамита, фърляш динамит, взривяваш, да пробиеш дупка. Тоест, като цяло, най-общо казвам, на неподвижните знаци, им е много трудно да остават старото и да се обърнат към промяната. Също и на елементите земя, тук най-гъвкава е подвижната земя. Подвижна земя също е метафора. Кога земята е подвижна? Когато има земетресение, тогава има подвижна земя. При земетресение земята вече иска промяната, тя вече се е съгласила на промяната след дълга съпротива и прави земетресение, това е вече вътрешното желание за промяна. И после пак застива, когато свърши това земетресение, пак застива в някакви други неподвижни форми. Друго какво мога да добавя? Друго, което искам да добавя, ако има хора с душа, могат да си закупят моя книжка с стихотворения. Част от стихотворенията са вложени в ритуалите. И това вече не са стихове и не са думи. Това стават молитви, ритуални думи, магически думи. Разбира се, сложени са като почет, уважение и преклонение към боговете. Защото боговете определят съдбите на хората
И от тяхното благоволение зависи дали ще сме щастливи, успешни, богати или ще страдаме. Ще страдаме, докато не си научим урока. Голямото зло Сатурн тройка по милост не пише. И няма как да го умилостивиш, ама моля ти се, сега пише ми една тройка по милост. Няма да ти напише. Друго, дали мога да добавя? Това последно, което искам да добавя, е една благословия. Нека бъде светлина и в моята и във вашата душа. Нека не срещаме препятствия по пътя, а пътя е напред и нагоре. Благодаря, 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 благодаря. Чао от мен за сега.